Слънчева, усмихната и близка, Гърция е едно от любимите места за почивка. Тук ви очакват курорти от световна величина, синьо и топло море, стара история и модерен комфорт. Ние от Дорис вече години наред ви предлагаме възможност да посетите слънчевата ни съседка с комфортен транспорт и качество на обслужване. Едно от местата, които трябва да посетите в Гърция, е полуостров Халкидики. Той ще ви очарова със съчетанието на прекрасни природни картини, дълги плажове и възможността да видите духовното сърце на православния свят – Атон. На цени от 340 лева можете да се насладите на почивка в специално подбрани хотели с високо ниво на обслужване и възможност за пълен релакс. Ние ще ви заведем и на смарагдовия остров Корфу. Сред маслиновите гори, омагьосани от красиви легенди и предания, ще съберете емоции и спомени, които да споделите със своите приятели и близки. Цените за почивка на остров Корфу започват само от 609 лева. Вашето духовно пътуване е в Северна Гърция. Посетете Солун и Метеора, едно уникално място, съчетание от природната красота на причудливи скални образования и манастирски комплекс, съхранил вековни духовни традиции. Вие ще видите нови места и ще научите интересни факти за нашата южна съседка. Предпочитан в последните години от българските туристи е и зеленият остров Тасос. Островът е красив по всяко време на годината, предлагайки ви прекрасни плажове, невероятни природни картини и гръцко гостоприемство. Посетете зеленият остров само за 209 лева. Истинско бижу на Северна Гърция, град Кавала, е забележително красив с застроените амфитеатрално постръмните склонове сгради. Елате с нас да се разходим по живописните улички на старата крепост. Цените започват от 119 лева. А ако изберете за почивката си остров Левкада, то ще успеете да се докоснете от къща от рая. Цените на това невероятно пътешествие започват от 229 лева. По крайбрежието на острова можете да се насладите на широки и девствени плажове с бял пясък или камъчета, опиращи в буйната зелена растителност, къпани от топлата морска вода. Ние от Дорис можем да ви покажем още едно място с несравнимата си екзотична красота – остров Закинтос. Посетете Цветето на изтока на цени от 699 лева. Островът е любимо място на туристите заради разкошните си пясъчни плажове и възможността за исторически и културен туризъм. Удивителен е остров Санторини в Егейско море. Това е енигматичен остров с вълшебна красота, който може да бъде видян почти върху всяка картичка за Гърция. Тук ще ви посрещнат ослепително бели къщички, напомнящи изкусна дантела, характерни сини кубета на църкви на фона на невероятните цветове на морето. Вижте уникалния залез на Санторини. Разходете се с лодка около кратера на истински вулкан. Ние от Дорис можем да ви покажем най-красивите места на света. Можем да създадем най-красивите ви спомени. Елате с нас! Oh,